Най-бързата българска спринтьорка Ивет Лаова Колио ще пропусне зимния сезон заради травма на ръката. Лаова Колио се появи на церемонията по награждаването на най-добрите атлети на България за 2018 година с шина на дясната ръка. Спринтьорката е претърпяла операция на 7 януари заради скъсано сухожилие. Тя добави, че заради травмата е пропуснала само 5 дни от подготовката си и вече тренира на пълни обороти, но няма да участва на състезания през зимата.